в инвазивна кардиология съм от самото начало. 2009 година стартирахме това начинание и вече успешно в 2 зали работим в продължение на 15 години. Моята специализация беше в OLV Clinic. Преди да започнем с нашата дейност тук в инвазивна кардиология, аз бях в продължение на 6 месеца. Професор Хендрикс идва при нас многократно. Правихме воркшопове, нови методи въвеждахме на лечение на сърдечно-съдови заболявания, като ротаблация. Също слагахме биодеградабилни стентове, FFR система, която и в момента използваме. В общи линии всички нови неща, които сме започнали, които използваме в нашата практика, дойдоха от OLV. Сестрите, които работят в залата, също се обучаваха в продължение на 1 година в OLV. Това е един пациент, който за пореден път постъпва при нас с стенокардна симптоматика, с гръдна болка, доказана коронарна болест. Имал е двукратно процедури, поставен един стент при остър миокарден инфаркт и в последствие с балонна дилатация, с медикамент излъчващ балон на друг съд. В предвид наличието на коронарна болест, рисковия профил на пациента, той е диабетик с наднормено тегло, с хипертония. Проведохме отново инвазивна оценка и за щастие при него няма нови стеснения на съдовете, така че той остава на консервативно лечение. Работим с 2 апарата. Старият апарат, който е на General Electric, и новият апарат, който е на Siemens, Artis-Q, с нови възможности за по-прецизно лечение на пациентите, по-прецизни манипулации, по-точно поставяне на стентове, оразмеряване на стентове, с възможност за периферни процедури, бих казал апарат от последно поколение. Плюсовете са основно към допълнителни процедури, които можем да осъществяваме при пациентите, освен коронарни процедури, които в продължение вече на 15 години трупаме опит. Мога да кажа, че имаме голям опит. Имаме възможност да работим и при периферни процедури. Стартирали сме с крайници, горни-долни крайници. Това са пациенти с хронични артериални заболявания на долни и на горни крайници. И вече на следващ етап ще мислим и за друг вид дейности. Ние сме отворени да обучаваме млади и те да наследяват нашите успехи и това, което сме постигнали.